Какво съм щяла да правя като отида на плажа? Нямала съм тяло за плаж. Сянка ще правя, бе. С тия цени на чадърите, мога някой лев да изкарам. Не. 15 депутати Не. от ДПС Не. бъдат изключени. Не. Мандат отива при ППДБ. Ще говорите ли Не. втори път с тях? Не. Не. Кой ми звъни, мо? Ало? Да? Изчезва тук. Гладна съм, зато и съм нервна! Защо съм гладна? Като съм гладна, я откачам! Ей така! Стомаха ми куркори! Малеле, ма бейби, малеле ме рава туке. О, хормона ме удари, тялото ти чуке. Кво ми правиш извънредно на релева? Искам от върха да викаш, ти си шева. Пеше, слагам. Пишеш ми роман в Инстаграм, аман от теб, аман. Слагам ти пауз на тебе, беби. Танцувам валс без тебе, беби.